Здравейте, драги приятели и скъпи привърженици на 4sales.bg. Днес ви нося още една ретро конзола. Показвал съм ви и други в канала. Тази е малко по-различна. Те всички са малко по-различни една от друга, защото иначе що да правя видеа. Ама много е готина, защото има 620 игри. Всички знаем, че не са 620, а са 620 вариации на примерно 100 игри. Но все пак са предостатъчни и не вярвам да ви стане скучно. Предлагам да я отворим, да я разпечатаме, да видим как работи, да я тестваме и дори да се позабавляваме малко, за да видите пък и вие дали е добър избор за вашето дете или пък защо не, за вас самите. Пускам телевизора, защото тук имам един уникат, с който ще тестваме тази игра. Имайте предвид, че е с AV свързване, което означава с тези кръглите, сега ще ви покажа, с тези. Имайте предвид, че от друг опит, който съм правил, видях, че работи с директно включване на USB кабела в телевизора, ако телевизора ви поддържа такъв. Защото в комплекта, освен играта и дистанционните, ето ги дистанционните, между другото, вижте колко са горшни. Супер метро стайл, както сега му викат, дизайн, метро дизайн, материал дизайн, с такива цветове и такива форми. Мириш на пластмаса. Много са заребени. Така, имаме USB зарядно, за да захраним играта. Имаме и кабел. Ето за този вид кабели ви говорих. Така че телевизорът ви трябва да позволява включване на такива кабели. Единият този жълтия за видеото, пък белия за аудиото или нещо от този род, а този за захранването. Както вече ви казах обаче, ако вашия телевизор има USB порт, ама колко заребени копчета. Ако вашия телевизор има USB порт, то няма нужда да включвате адаптера и да вземате още един контакт, например, защото директно можете да се забавлявате така. Няма видеосигнал, е. То и аудио тръгна, не само видео, молете са. Някак път изпростявам, а то си ми е в кръвта. В друго видео ви показвах друга игра и на практика са едни и същи. Когато пише 620 игри на една и пише 620 на другата, на практика едно и също, защото отвътре са еднакви. Просто отвън това, което променяте малко дизайна или дистанционните, което пък не е зле, смисъл, аз съм фен на... Юху! Тази игра не съм играл, реших да пусна нещо, което... Нали на едно? А това беше интрото. Това е някакъв азиатски Марио. Уп! Я! Уху! Добре, тръгваме. Прибих жабите. Това е някакъв азиатски Марио, който аз не съм го виждал до сега. И не знам така ли се играе. Уху! Не дей ме удря така. Не стане лошо. Еде. Ами аз къде да отида да удрям вас? Оп. Оп. Ама сега ще кажете, да, ама тази игра няма другите игри стандартните. Не е вярно, сега ще рестартирам, просто аз много обичам да се играя и така използвам. Правя се, че работя, смисъл такъв, мен си им върви заплатата. Контра. Дайте да пробваме с контра. Кое ниво? Първото естествено. Аз така и не се научих да минавам повече от второто, така че на практика ще започвам от първото и ще стигнем до половината. Контра, помните ли? Даже играх на уния с ръчките, така. В едни дълнопробни гаражчета правиха такива, да не взимат игрите като деца. Игрите не, парите. Парите не взимаха. Бягай. Ей. Арнолде. Добре, това сега... Дай орела тука. Опа. Е, това верно ли трябваше да го прескоча? Ма аз ви казах, че... до първо ниво не мога да го мина. Вие си мислите, че се базикам с вас. А! Бягай от тук. Опа! Не ми се кри... Добре, не играй толкова лошо, просто не играй всеки ден на такива игри. Разбирате ли? Това е причината, при която... А как се стреляше надолу? Абе, джанам, я аз да бягам.
А па после ще разберем как се стреля надолу. Как ме изтъпани? Ей! Ма защо Game Over? Не съм съгласен. Добре, айде друга игра. Нали знаете, Лафа накалпава ракета и космоса и е крив. Аз съм добър на ей това. 1993 година. Някои от вас дори не са били родени тогава. Аз съм го играл това. Хищите не ми се прави, че много знаете с Need for Speed и не знам си какво. Значи това бяха игрите едно време, на които и майките и бащите ни играеха, защото... защото нямаше друго. Ама все пак всички разбиваха, майка ми беше брутална на Тетрис. Баща ми нещо не им се кефеше, бяха му скучни. Сега ще го хакне така, леко в лево, ето го. 93-та година, аз съм 89-та, значи съм бил на 4 години, когато съм играл тези игри. Виж сега с къв фин, че го вкарам това тук. Не, няма да стане. Добре, айде няма отекчавам. Още една игра ще ви пусна да видите. Midnight Final Fight, тя не помня, не знам, може да не съм играл, може да някаква нова. Или пък просто аз съм бил толкова малък, че съм играл на 3-4 игри, не повече. Парките, танковите, Марио, Тетрис и имаше още някоя. Имаше една с едни космически кораби, които летяха. Ей, това съм го виждал, но не помня как се играе въобще. О, това съм го виждал. Гледай как ги шиба. Слушай, мутро. Ще го правя на кебабче. И какво стана сега? Елате повече! Ай! Мамо! Набихаме! Набихаме! Ами аз само това ли знам да правя? Само така ли знам да ги тапаня? Ретник нямам ли, бе? Хе! Гол вика. Ти къв си жокер ли си? Къв си такъв? Зелен. Е, двама срещу един, много сте хитри. Аз до сега прибих 6. А, ао, ето как се правя работата. Добре, де. Не, намерих, имаш някакви финтове тук, аз ги помня. Ама не знам как го направих и затова сега натискам всички копчета да видя къде ще го целя. Аз ни път да го нацеля в баницата догоре. И ще го направя само на... Гледай ги тия панкарчета! Еее, стар съм за тия работи, момчета. Къде пак ме набарахте тука? Сега ще ме набиете. А! Митко, ела. Ваня, иди ли искаш? Ма ти си с голяма прическа, бе! Това музика слушаш? Той не знам. Пънк ли е, фънк ли е, какво е? Ма ръченица не ми изглежда да играе ръченица с тая коса. Ха! Кръстоса в ръцете нашия и чака. Кво чакаш, бе? Ставай и събий, защото тъма научи как да скачам. Тока цяло, само това знам, правя, ама... Ай, някаква магия извъртях тук, ама яко заклинание му спретнах. Его. Е, так му взех да се понаучавам. И дойде големия батка. Видяхте ли той какъв е голям? А, мусю? Много си ядосан, бе. Аз тук ми сбълвах някакви магии, не знам какво ги направих, обаче ми се зави свят. Ти пак ли? А, видяхте ли какъв апъркът му завих? Не ме питайте как го направих и аз не знам. Оле, често ли минах ниво на игра, която никога не съм играл? Предавам се. Добре, да не го превършваме този канал в геймплей, просто няма смисъл, всички ще ги разбия. Това е цялата работа, а разбира се, тук можем да включим втори джойстик, който, с който нашото дете или някоя вер просто сега, няма нужда да е дете.
може да разцъква. Така ще ги мотим двамата. Изключих играта и тук казва, че няма видеосигнал. Аз просто искам да се разсеям, защото иначе не мога спра да играя. Всяка спра камерите продължавам. Вие не си мислите, че това ще го опаковам в кутията и ще го пратя обратно на шефа в склада. Това са пълни глупости. Хващам дистанционните, докато не ги щупя, аз няма да спра. Това е. На който му харесва, знае за какво говорим. Който не му харесва, той няма да гледа до тук видеото. Така че ако искате още геймплей, искам да лайкнете това видео и ви обещавам да намеря китайска телевизионна игра, която прилича на Sega Mega Drive. Ако я намеря, ще я донеса и ще я разсъкам тук с вас, да видите какъв човек съм аз. Тъй че, ако ви харесва тази, отваряте описанието под видеото, кликвате върху линка, който съм ви оставил там и влизате в сайта на forsales.bg и си я купувате, за да видим дали ще станете и вие толкова добри на контра. Някой ден, къс сте достойни, ще играем с един отбор, взимате второто дистанционно и ги разбиваме, направо ги помитаме. Ама има време от тогава. Линка в описанието. А пък ако за първи път гледате наше видео и наш геймплей, кликнете върху червеното лого на forsales.bg и след това върху камбанката. Задължително е. За да се абонирате и да не пропуснете нито едно от нашите следващи видеа. Аз съм Илиан Маринов от 4Sales и до нови срещи.